Комисията по култура в община Плевен се опита да провали издигането на паметник в центъра на града на генерал Владимир Вазов. Генерал Вазов, брат на Иван Вазов, е командир на 9-та плевенска дивизия по време на Първата световна война. С гениалните си командирски качества и с героизма на поверените му плевенски, ловешки и троянски войници, при Дойран той успява да спаси България от нахлуването на вражески войски. Родолюбиви плевенчани, обединени в инициативен комитет, с огромен ентусиазъм събраха пари за паметника. С апаратни хватки обаче на Комисията по култура и БСП бе направен опит паметника на героя да бъде отстранен от определеното му място в центъра на Плевен. Тук просто изменяме с това, че не определяме конкретното местоположение. Искам да кажа, че аз като представител на БСП в комисията подкрепих напълно внесеното предложение в комисията и решението, което взех. Второ, комисията беше единодушна. Затова правилно ще бъде не да внесем проблеми в изграждането на паметника, да отменим местото, да изискаме от хора разбиращи да предложат. Това няма да пречи да спъва избирането на място за паметника. Може да бъде отново този паметник в същото време. Разумното решение, аз подканям колегите да го подкрепят, е да приемем предложението на Комисията по култура и да вървим напред в реализацията и избистрянето на идеята за паметника. Благодаря. Аз разбирам господа от БСП какво ги боли, а именно какво се отнема всъщност от предложението. Какво се променя всъщност? Променя се едно малко изречение, част от изречението, което гласи: паметникът ще бъде построен на мястото на демонтирания паметник Альоша на площад за свобода в Плевен. Това ги боли всъщност. Това обаче аз трябва да ви кажа, че точно тук е място на пупа на Плевен, паметника на генерал Владимир Вазов. По няколко причини. Първо, защо на мястото на Альоша? Защото така наречената Альоша е символ на властта след 44-та година. Властта след 44-та година унищожи рода на генерал Владимир Вазов. Единият му син по концлагерите просто го унищожават, избиват му зъбите и го изкарват жив труп. Самият генерал Владимир Вазов умира след репресии, живейки в Рибарица, след това умира в Тетевен 45-та година, след репресии. Защото го видели за фашист. И е такива неща. Така че мястото е точно на местото на Альоша. И тук проблема е малко по-с предистория. Защо? Защото генерал Владимир Вазов, всички знаем, да, геройствата на Дойран, той е бил герой, спрял е Антантата при опит им за пробив на Дойран, спасил е България от реална окупация и унищожение, разчленяване на три части. Имало е претенции Гърция към всичко под Балкана, Румъния, всичко на север от Балкана, ама Запад отиска всичко, което го искали Сърбия. Това го спасява именно Владимир Вазов. И то само трябва да го спасява не заради нещо друго, а защото в тила комунистите, същите тези болшевики, вдигат бунт и въстани и превземат щаба на армията в Кюстендил и отварят пътя на Антантата и окупацията и разкосването на България. Така че генерал Владимир Вазов е герой, а обявява вас за фашист, защото бил срещу въстанието, извинявайте, той спасява България. Проблема има много дълбоки корени в историята. Така че, моля ви, нека не правим глупости и да си призовавам носителката Петя Василева да си отегли това безумно предложение. Добре, от комисията, добре, призовавам председателката на комисията, а не лично госпожа Василева, която е едно и също лице, да отегли това предложение, за да не влизаме в излишни колизии. Благодаря. Последва неочакван развой на събитията. Адриан Асенов и инициативния комитет успяха да убедят присъстващите и дори вносителите и кмета. И така, паметникът на генерал Владимир Вазов беше спасен. За да обобщим противоречивите мнения, само искам да кажа, че не мога да отнегла предложението, тъй като от комисия не е от мене. И второ, бях убедена аз самата, че трябва да гласувам за против това решение, което аз лично съм предложила за внасяне, защото разбрах, че не са толкова големи щетите за общината, а това, което трябва да стане, си заслужава усилията и подкрепа.
паметник. Ви предлагам да не се спира тази реализация, защото 100 години са достатъчен срок, за да се мотаем още дълго. Мисля, че това е нещо, което ще остане в поколението, ще ги възпитава патриотично, да обичат града си, да обичат България, да и помнят историята. И дори да бъдем осъдени на няколко хиляди лева, както се казва, от джоба си ще ги съберем и ще ги платим. Тегнахме се малко време, само да ви напомня, че това е решение на Общински съвет, на Съюз на архитекта, ще плати си те или колоезажите.